говорим за история. Тази тема с нощи мацката отвория. Как вместо аз за гърдите да я хвана, тъй стана дума за величие на хана. Владимира сате 10 и очите. Стига гледа тая мацка в гърдите в панталона. Балдуиновата кула. Леле, колко чифтега ще опула. Момиче, виж как пред теб съм се разголил. Така и Никифор пред Крум не се е молил. Прави се на тежка, а е лека. Долу с прическа като Аспарух преди 13 века. Аспарух в шатрата, шатрата, шатрата. Моли се на танкрата, танкрата. Пагане да махне риската, каката, за да видя кърците, ците. Трети курс, историчка, ходиш на косметичка. За тая работа, моля сещай се самичка. Аз съм Ивайло Цар, имам страшен чар, но когато гледам в теб, все едно, че съм свинар. Дали си чела, какво е станало при Ахелой? Ще бъде същото без руска музика и бой. Ела, около късмета си, не дей да бягаш. Прабългърко, ела в моята шатра да си лягаш. Аспарух, Аспарух, в шатрата, шатрата, шатрата. Моли се на танкрата, танкрата. Пагане да махне риската, каката, за да видя кърците, ците. Хайде, пусни ме да мина метър. Не съм давал цар като Асен и Петър. Не просто секс, момиче, това е поход. Аз ще съм Крум, ти ще си върбишки проход. Дай да прочетем и урока за шишман. На нощна лампа през глава завити под юрган. Сега ако ще ми се правиш на Софиянка, диши под вода, като славянка. Трябваше да махаш синята си прашка. Отдолу се показа конската опашка. Обличай се и ходи да учиш по история. Да видиш какви мъже е имало в Анагория. Шатрата, моли се на танкрата, танкрата. Пагане да махне риската, каката, за да видя кърците, ците. Я дай пак. Аспарух в шатрата, шатрата, шатрата. Моли се